Здравейте, мили деца! Сега ще ви разкажа приказката за храбрия шивач, който бил особено опасен психопат. Той умеял да прави забележителни костюми и го правил много смело. Само, че вместо плат използвал човешка кожа. Във всяка следваща негова модна колекция, по-дебеличките моми на царството намалявали все повече на брой, а царската полиция започнала да посещава редовно храбрия шивач, за да му задава неудобни въпроси. Въпреки, че той шил и техните униформи, един ден пълничката дъщеря на царя, една пухкава принцеса, започнала да се подготвя за своята сватба и поискала от храбрия шивач да й направи най-красивата и елегантна рокля на света. Той се усмихнал и след няколко дни доставил двореца сватбена рокля, ушита от кожата на принцесата. Тя самата била в неизвестност от няколко дни и всички много се тревожили, докато не открили на роклята й нейната собствена татуировка. Храбрият шивач бил арестуван като приказен сериен убиец, но в килията си той просто си дръпнал ципа и се разпаднал на две. Лека нощ, мили деца!